Какво представлява регресията и как можем да я използваме, за да поправим себе си в настоящето? По принцип, смея да твърдя, че когато хората чуят думата регресия, се получават две неща. Или е много табу тема, или изобщо не знаят за какво става въпрос и пак си слагаме рамката, че е нещо много странно или само за избрани. Добре дошли в новият епизод на Заедно, в който заедно ще се надявам да изясним какво представлява регресията и всъщност, че то май не било толкова страшно. Казвам добре дошли на Еми и на Иво, много ми е драго отново. Не само, че не е страшно, бих казал, то е прекрасно. Как е прекрасно нещо регресията? Прекрасно е с възможностите за промяна, които ни дава. С възможностите за разгръщане, с възможностите наистина да опознаваме все повече и повече аспекти от себе си и от това, което творим като реалност покрай себе си. Самата регресия, точно както са нещата, точно както елементите около нас, в нашата околна среда, самата регресия е също помощник, проявяваш се именно за това да реализираме по-бързо, по-добре, по-качествено и по-концентрирано собствените си избори. За хората, които за първи път чуват термина регресия, какво представлява той? Регресията е връщане в минал живот. Тоест, това представлява така нареченото прераждане. Да си видим минал живот и сега от гледна точка на вече прероденото аз. Точно. Прераждане, реинкарнация. По различни начини, нали? Може да го наречем, но да. Това са на практика други паралелни наши съществувания. Защо тогава специално регресията се е превърнала в такава табу тема и е много рядка в нашия живот? Аз имам един отговор, който поне от изследванията до сега, тъй като ние по принцип не обичаме много да коригираме себе си. Тоест да бърничкаме в себе си. В себе си, да. Регресията ни дава тази възможност и то в много голяма пълнота. Осигурява това един страничен поглед на самия себе си през друга гледна точка, която да ти каже какъв си, къде си ти грешките, къде са ти слабостите, какво е нужно да промениш и оправиш. И ако ти по принцип не желаеш да правиш това в ежедневието си, по-скоро ще определиш регресията като нещо ненужно. Като нещо ненужно, като нещо страшно, като нещо опасно дори. Да. В името на това да не го приложа. Дори ще си създадеш притеснения, например, че няма да можеш да се върнеш. Едва ли не. Именно. Че може някой да се вмести в тялото ти, дори подобни неща. Че може нещо да се случи и да ти остави белег за цял живот. И така нататък. И така нататък. Добре, тогава в такъв случай можете ли да ме вкарате в процеса на регресия? Как започва една, какво представлява вътре в нея и къде, кога намираме, кога е самият край? И съответно как се взима поуката? Ами добре, да разгледаме така една простичка версия, тъй като ние индивидуално разтегляме собственото си пространство-време и смятаме, че нашето пространство-време е от момента, в който се проявим, до момента, в който умрем. Всъщност най-глобалното разглеждане на една регресия е от момента, в който започва самата регресия, до леталния край на индивида, който е в тази паралелна реалност. Този индивид сме отново ние и отново от друга гледна точка, но свързано с избора, който сме направили тук и сега. Винаги, когато влизаме в регресията, заминаваме на точното време и пространство, на точното място от този различен живот, който виждаме там, което ни дава най-точната и най-вярна информация за сегашното ни състояние. Аз мога да допълня тук, че когато се срещнах с цялото това познание и започнах да правя регресии и правихме за първи път, тогава си говорихме за това, че всъщност в началото тръгваш по една пътека и егото се намаля,
когато колкото повече продължаваш да вървиш напред, в един момент се намаля егото и повече се увеличава. Това е свързано с така наречения закон за запазване на енергията. Първо трябва да кажем, че... Само току-що свърза отново физиката с регресията. И че то всичко е физика. Тъй като ние сме изградени от светлина, оттам нататък всичко е вълнови процеси, честотни характеристики и така нататък. И в тази връзка, ако тръгнем от нещо познато, което е, както казваш, пътечката, полянката, неща, които са ни Тоест, първата стъпка ясни. е така да тръгнем от нещо, което ни е приятно, в което ще сме хармонизирани, ще сме И ще го спокойни. познаваме със сигурност. Може ли да е примерно гора с полето дръвчета, от зелена? люля си, може да е Може да е море. къщата на баба, с която сме свикнали и познаваме много добре. Супер. Тоест нещо, което наистина ни е познато. Тук е интересният момент, отново ще го свържа с физиката, е, че след като тръгваме от нещо познато, то е познато на ограничението аз. На преживяната опитност вътре в това ограничение. Тоест ние наистина го знаем. Да. След това какво се случва? След това започваме да елиминираме знанието на това аз. Като продължаваме да вървим. Като продължаваме да вървим и да водим това ограничение към нещо непознато. И в момента, в който стигнем до непознатото, ние тогава нямаме никаква информация. Тоест, нашето ограничение няма информация. Или казано иначе, егото няма никаква информация за онова, което ще види. Тоест тръгваме, например, от една пътека с жито покрай нея и казваме, хайде сега, върви по този път, хайде да стигнем до края на тази Житото. пътека. Какво има в края на житото? И изведнъж пред вас се проявява картина, която вече е друга паралелна реалност, в която паралелна реалност има друга личност, но не друга личност като съдържание, това сте пак вие, а друга личност като обвивка, като шлифер. И тогава ние няма да можем да попаднем само в егото, и ще можем да погледнем по-глобално, за да видим наистина проблема. Всъщност ние почваме да гледаме през егото на другата личност, на другия шлифер. Но през него. Но през него и през Това е неговата ключово. филтрация. Да. Тук е важно да подчертаем още нещо, че абсолютно всичко, което виждаме, е вид информация. Какво имаш предвид? Тоест, имам предвид, че дадени честотни характеристики означават определено количество информация. Дадена енергия е вид информация. Дадена информация е вид енергия. И тъй като цялото е ум, света е ментален, всичко онова, което ще видим в един паралелен живот или паралелен свят, също е информация, но информация свързана конкретно с избора, който ние сме направили тук и сега. Тоест не може да видиш, да речем, ако имаш проблем с семейството си, не може да видиш как и в предния живот имаш проблем с семейството и накрая да кажеш, това не важи за мен. То ти се показва именно по тази причина. И ти се показва по такъв начин, че да го разбереш най-добре самият ти. Да, и когато видиш, да речем, финала, леталния край на онзи шлифер в другата паралелна реалност, Под летален край и финал разбираме момента, в който даденият човек е умрял. точно така. Казано шеговито, тръгнал да душка теменушките от към корените. Добре. Идеята на този финал е да осъзнаем, че ако ние вървим по тази пътека, по която е вървял и другия индивид в другата паралелна реалност, ни чака същия резултат. Тоест ще ни се случи самият резултат, просто самата ситуация ще бъде различна, но в крайна сметка има ли значение при положение, че ние пак ще останем сами,
пак няма да сме били честни с нашето семейство, да кажем. Няма да изпитаме любов, няма да имаме деца и така нататък. Тоест всичко това, което се случва в паралелната реалност, наречена регресия, по същия начин се случва и в нашата реалност, но с други форми и елементи. Супер. Как става самото водене през регресията? По-адекватно ли е да има някой, който да ни помага и да ни води през цялото това пътуване? Принципно, ако водим сами собствената си регресия, това се нарича авторегресия. Идеята обаче е първоначално, понеже ние ще изпитваме Доста объркване. Съмнение. Най-малкото няма да знаем какво правим. Най-добре е тогава да имаме един водач, който да ни води по тая пътека и както в едно предишно издание ние направихме един експеримент с зрителите, да си затворят очите и да отидат на една планета в близост до Слънцето Сириус Б и там да си видят ръцете, краката и така нататък. Тук ситуацията е аналогична. Да речем, това, което каза Кака преди малко, е, че тя тръгва по една пътека в едно жито или по един път и като стигне до края на житото, там се появява нова картина. Точно както при излизането от плазменото кълбо, в момента в който навлизате в новия пейзаж, в новата картина, в новата паралелна реалност, Тя е изненада за егото и за аза. точно така и не е известна на самото ограничение на самото его. И тъй като не е известна, вие навлизате в една нова среда. И ако там вътре в тази нова среда, нова паралелна реалност, си погледнете ръцете и краката, и това са първите въпроси, които ние задаваме като водачи. Погледни си сега ръцете, погледни си краката, как изглеждаш, С какво си с какво си обут, с какво си облечен. Кое годишно време е? Къде се намираш, кое е времето. Дори коя година е, как се казваш. И всичко това идва като информация веднага. И това идва като информация на човека, който си е затворил очите и навлиза в тая нова паралелна реалност. Тогава започваме да му задаваме въпроси на къде пътува, какво прави, какво точно му се случва, кои са събитията, знае ли дали има семейство. Тоест, един вид да изучим, да изследваме отново преживяванията на индивида, който се намира в тази паралелна реалност. Супер. И в такъв случай тогава какво се случва, ако човекът не иска да дава отговори, да дава информация? При множество зададени въпроси той мълчи, обърква се, казва не знам, нищо не виждам, не мога да си го представя. Тук задавам още един въпрос, само ако мога да добавя. Ако ние наистина излезем от ограничението на егото, в един момент започнем да виждаме картини, които до сега никога не сме виждали и за нас това е изцяло ново. Това ли е доказателството всъщност, че това не си го измисляме ние? Няма как да си го представим. Да, това е нормално доказателството. А по отношение на първият ти въпрос, има две много лесни пътеки, които могат да се направят и двете работят. Едната е, ако човека наистина продължава, не знам, не виждам, не усещам и така нататък, продължаваш да го водиш, продължаваш да го ръчкаш до момента, в който егото се измори. Може да мине 1 час, да речем. Но в един момент той, ако искрено желая да влезе в регресия, влиза. И това сме го тествали на 100%. Няма човек, който да не може да влиза в регресия, защото това е все едно да отречеш потенциала на самия източник. Тоест няма специално обучение, което трябва да минеш 2 години, за да влезеш в... Това не е казарма, чок. Това е истинското ти. Това е нещо, което ти можеш по презумпция. Другия вариант. Ти си самия източник, целият потенциал, твориш и себе си, сам разтегляш пространство, времето си и просто идеята на регресията е, че при това разтегляне на пространство времето, плазменото ти кълбо, тъй като е ментално и целият свят е ментален, можеш да го местиш, да го телепортираш, да го прехвърляш там, където ти е необходимо. По този начин ще отворя малка скобичка, за да разберем, че всъщност ние можем дори да си пожелаваме да видим собствената си регресия
в събития, които ни интересуват от миналото. Да речем, примерно, както говорихме преди малко за братята Кирил и Методий, или пък да видим какво е правил Исус и как точно сме изглеждали ние по времето на Исус. Чудесно. Тоест да излезем от рамката и ограничението, че ние ще видим в случая Исус и това, което се е случило, като тези, които сме сега. Но от една друга гледна точка пак сме били ние. Точно така, защото ти си наистина навсякъде във всичко и само твоя фокус, тъй като всичко е ментално, само твоя фокус ще определи къде И ще точно бъдеш. това казва и осмия принцип, и оттам идва объркването. Ако няма фокус, всичко остава възможно. Тоест, нека да заложим на фокуса и тогава да видим какво ще ни донесе този фокус. Или, ако нямаме фокус, както е в плазменото кълбо, можем да видим абсолютно всяка възможност. И от нея да си изберем отново чрез фокуса. Искаме, чрез не искаме, фокус. пак отиваме към фокуса. Така е. Да. И тук само искам да си продължа мисълта. Втория вариант, наистина да влезеш в регресия е просто. Не ти се получава, минава един ден, пак пробваш. Още един ден, пак пробваш. Пробваш и винаги... Тоест отново на принципа на успеха. Именно. Продължаваме същия продължаваш. принцип и винаги имаме В един резултат. момент влизаш. Има и такива мънички техники, които мога да допълня. Когато ти липсва концентрация, на практика ти самия като индивид не можеш да задържиш концентрацията си като фокус върху определено събитие, да речем регресията. И тогава, да речем, лесното упражнение за увеличаване поне на концентрацията за виждане е като си запалите една свещ, вгледате се в фитила на тая свещ, това е тъмното пространство, което е вътре в самия огън, и до такава степен държите погледа си без да мигате върху този фитил, че дори да почнат да ви сълзят очите, да се уморявате и така нататък, да продължавате да държите отворените си очи към фитила и фокусирани върху фитила. При това положение в един момент, като че ли фитила се разтваря, и вие изведнъж виждате картина. Влизайки в тази картина, вие отново сте в регресия. Тоест това е един от различните входове към същото нещо. Към същото нещо. Добре, не мога да не попитам тогава. Сигурен съм, че много от хората, които гледат в момента, се питат: Чоко, защо не попиташ тогава, дай да се изясни цялата тази ситуация с хипнозата. Това е нещо, което е много сходно, защото по същия начин имаме водач, но какво се случва там тогава? Хипнозата принципно е елиминиране на клауструма в човешкия мозък. Клауструма е функциите на клауструма. Клауструма е една невронна мрежа, която обхваща целия мозък, и когато елиминираме тази невронна мрежа, нашия шлифер, т.е. нашето тяло, става като кукла, като робот, който има енергия, може да се движи, но е подчинен на чуждото волево присъствие. Тоест, хипнозата е вид отнемане на свободната воля. Именно поради тая причина ние не го практикуваме. От друга страна, ако самата хипноза е приложена от човек, който има желание да ви вмени дадени характеристики или качества, това също е възможно. Поради тая причина повечето хипнотизатори преминават, да речем, през определено развитие, през определено обучение, за да не спекулират с това. Тоест дори това си има своя плюс, в случай използвам правилно. Всяко нещо е и плюс и минус. Супер. Уточнихме регресията. Прогресията тогава е по същия начин, само че вместо да се връщаме от наша гледна точка сега назад, отиваме в много напред. Нали казахме, че минало и бъдеще няма и едното прилива в другото, т.е. със същата сила, с която вървим назад в кавички, със същата сила вървим Пак и по напред. същия начин пътечката и в един момент ни се показва картина, само че да кажем, Виждаме има себе си в възможност да е в 3527 космоса, година. на друга планета, с много напреднали технологии и цивилизации и по същия начин ще има събития. Тоест ние само преместваме фокуса. Иначе всичко останало като принцип остава абсолютно същото.
Най-лесният вариант по принцип да осъзнаем какво са паралелни реалности и в тази връзка и регресии, прогресии и така нататък е когато правим медитация. В самата медитация, пожелавайки си да видим възможни наши прераждания, възможни наши сънища, възможни наши изобщо паралелни реалности, дори от тук и сега, на друго място, на друга планета дори, имаме възможността в самата медитация това да си го пожелаем и тогава като едни малки сферички, като малки елементи от всичко, което се проявяват съответните събития, които обаче, подчертавам пак, са важни за нас в избора, който сме направили в този момент, тук и сега. Тоест това са електрончетата, които пак заявяват вероятност на избора на P+, протона, който сме в на избора, ядрото. който сме направили. Можем ли да сменим избора по време на медитация? Естествено. Можем. И в момента на медитация, ако сме виждали едни вероятности спрямо този избор, ако решим да го сменим, тези балончета или електрони стават други вероятности. Значи, ако решим да го сменим, е условност. Ние или го сменяме, или не го сменяме. В момента, в който го сменим, моментално се сменят и картините в едните... Дори да сме видяли едното балонче, сменим избора и пак влезем в същото, вече ще видим друга паралелна реалност. Тоест това се променя със смяна на избора. И тук стигаме до един от най-важните моменти. Всяка промяна на избора променя цялата околна реалност. И ако досега нашите зрители не са осъзнавали това, изведнъж чрез паралелните реалности могат да осъзнаят как те променят дори и собствената си реалност, ако променят себе си. Тоест, ако вътре в медитация, както казваш, или регресия, ти смениш избора, това, което се променя, да, от една страна са балончетата, обаче се променя и цялото твое ежедневие, така наречено. Променянето на паралелните реалности отново е свързано с разширяването на нашия диапазон. Това е така. Това означава ли, че хората, които гледат, или по-точно конкретните предавания, които стигнат до определен брой хора, за самите тях това означава, че те са разширили своя диапазон. Естествено. Иначе нямаше да гледат видеа на тема паралелни реалности. Не само това. Не е просто само това. Аз бих го допълнил, бих го разширил още. Представете си как влизате в една паралелна реалност, в която се запознавате с Леонардо да Винчи. В този момент се обръщате към Леонардо да Винчи и му казвате: би ли могъл да ми привнесеш малко честоти, малко вибрации от тези, които са твоите, т.е. да приема част от тебе вътре в мен. Да се науча да рисувам, да стана скулптор, инженер, Да чертая. да рисувам, да чертая и така нататък. В този момент обаче той има ли правото да каже не искам сега да давам? В този момент Леонардо да Винчи се явява ваш аспект, тъй като вие разтегляте индивидуалното си пространство-време и ви се показва по този начин, че вие сте целият източник и всичко, което е. Но честотите, които е имал Леонардо, вие все още не сте ги усвоили. Тоест той няма как да каже не. Това все едно да си попитате малкия пръст, ще се движи или не. Естествено, че когато има такава команда от мозъка, да речем, малкият пръст ще се свие или ще се разпъне, в зависимост от това, което вие сте пожелали. Абсолютно по същата схема, когато кажете на Леонардо: привнеси ми част от тези честоти, в този момент честотите ви влизат вътре в самите вас като честотни характеристики и разширяват вашия диапазон. Разширения вече диапазон, когато си отворите очите и излезете от регресия, вие вече притежавате част от тези честоти и е въпрос на приложение конкретно да пробвате, за да видите доколко тези честоти сте ги приели и усвоили. А ако ги пробваме и не стане, това означава ли, че ние не сме ги първо
приложили достатъчно дълго време или изобщо не ги съдържаме. Тоест ние вече ги съдържаме, но просто не сме си позволили да го правим отново и отново, за да видим потенциала на тези честоти. Да, примерно. Ти можеш да си добър художник, но да речем да си лош инженер. Само момент. Тук идеята е, че много често това, което получаваш като честоти в енергийния свят, да, ти сядаш примерно пред листа след това и виждаш, аз не съм почнал да рисувам по-добре. Да. И това може да те разочарова или отчае. Обаче, ако ти продължиш пак по същия начин, ще видиш как само след няколко опита се получава. Как си започнал да рисуваш много по-хубаво, да чертаеш, как си почнал да мислиш различно. И тук е пак изследването и правенето, приложението във всеки момент. Тоест, знаеш ли защо става? Защото тези честоти като потенциал ти вече ги съдържаш в себе си. Обаче е нужно самото протонно поле, самата холограма, шлифера, да го адаптираш. Да се адаптира към тези честоти. И към диапазона, който вече си получил. Самата адаптация на тези честоти става чрез правенето. Така ли? Тоест няма друг вариант. То няма друг вариант. Първо правя, после мисля. Можем да дадем много такива примери, но един от фрапиращите примери, който при нас се е случвал, една дама, която тренираше айкидо, реши точно в такава регресия да се свърже с Морихео Ишиба, създателя на айкидото. В момента, в който това се случи, тя си поиска такива честоти и седмица след това имаше някакво републиканско състезание, при което тя тръщна едни от най-добрите бойци в айкидото. Само да допълня обаче тук. 2 пъти преди това тя имаше състезание и каза, че изобщо не е станала по-добра, нали? И когато дойде състезанието или републиканската среща. Тогава се получи и всички бяха изумени, включително нейните съотборници, треньора и така нататък. И каза, правиш неща, които никога не сме виждали. Тоест, от тези честоти, извода е, че има смисъл и те се проявяват тогава, когато има защо да бъдат дадени. Ако ти искам да знам 50 езика, искам да бъда много добър художник. Просто заради егоцентричното Просто за да мога. Да, т.е. по това, което ти казваш, има значение защо да Какъв е смисъл? И каква е посоката на индивида. Посоката, да. Ако той е готов да го отдаде навън към околната среда, нещата се проявяват веднага. Да, ще му се дадат и честоти. И с лекота ще адаптираш наистина холограмата към енергията и информацията, която ти се дава. Тоест ти дори можеш да научиш цялото знание за медитация, за регресия, за паралелни реалности, да влизаш, да се научиш как да се свързваш с дадени същности и неща, да им искаш честоти и те да ти ги дадат и ти, обаче ако си с грешна посока в случая към себе си, нищо от това няма да се случи. И че ние сега какво правим? Точно така. Не е ли същото? Замисли се върху това. Че всички хора правим и в момента това. Дадени са ни всички честоти на източника и ние ги използваме, за да си бъркаме в носа. Да, за да се гневим, за да тропаме с крак всичките неща. Това не е ли неща малумно? Извинявам се. Наистина. Това е малко като ония виц, ако ми позволиш съвсем накратко, един рибар, дето цъкал така рибата и дошло дяволчето до него и му казва, ти колко риби хващаш? 3. Какво ги правиш? Една вземам с себе си, една давам на съседа и трета я хвърлям обратно в реката. Ти лут ли си? Как ще я хвърляш в реката? Добре, за какво ми е? Вземи я продай. Като я продадеш, после си купиш още една въдица. Ще имаш 4 риби. След това си купиш още една въдица. След това си купиш още няколко лодки. И още няколко въдици. И така накрая ще станеш председател на един консорциум за производство на риба, за преработка на рибата. Тогава ще си клатиш краката. Аз сега какво правя? В този план значи нашите фокуси са онова, което предопределя разтеглянето на пространство-времето и точно поради това нашите избори, които правим, и точно поради тази причина
ако ние поставим за фокус да задържаме себе си, на практика нищо няма да правим. А пък Защото ние искаме да го задържим. Ти сам го казваш. Ти ако искаш фокуса ти е да задържиш, ами какво да се прояви? Логично е. Ти го искаш за вътре. Как да отиде навън? Идеята тук е да разгръщаме себе си все повече и повече към всичко, което е, и по този начин ние един път отдаваме себе си към всичко, което е, но и приемаме всички възможности на всичко, което е. Прекрасно. Аз мисля, че всички трябва да се научим осъзнато все повече и повече точно да приемаме, да изследваме, пак да приемаме, пак да изследваме, да правим това изследване и това, което сме приели, и това цялото нещо да си го заформим в един безкрайен цикъл. По този начин аз самия от преди 3 години до момента осъзнах точно това, че това наистина е най-важното. И точно заради това правим заедно, за да можем все повече и повече хора да се обединим в това, да мислим осъзнато, да творим света си осъзнато и да помагаме и на другите. Благодарим ви, че за пореден епизод бяхте с нас. Задавайте вашите въпроси. Ако ви е интересно, искате да се задълбочите още повече, да видите доказателствата за всичко това, обяснени чрез физиката и науката, може да си вземете някои от книгите от цялата серия Когиталност, които са долу в описанието. Ти източника, ти проявлението, ти живота. Съветвам ви да започнете с ти източника. Аз самия започнах чрез нея и смея да твърдя, че все още има изключително много за откриване, макар да е само началото. Благодарим още веднъж и ще се видим в следващия епизод.